Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Както сте видяли от заглавието, очаква ви нещо наистина интересно и забавно. Това, което ще направим днес е, че на всяка минута ще се трансформираме в случайен моб, като абсолютно всички са включени от цялата игра. Свалих мода, направих всичко както трябва, но има един проблем и то е, че доста от командите не искат да тръгват. Самите команди ги има, включвам ги, но след това дава някаква грешка и нищо не става. По принцип модът трябва да е автоматичен и на всеки 60 секунди да ни пуска с случайен моб. Но тъй като, както казах, има грешки и точно автоматичното не иска да работи, затова монстърът днес е с нас, като той на рандъм нъмбър генератор ще определя с кой моб да бъда. Разбира се, ако искате още подобни предизвикателства, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, да започваме. Монстъре, ти си! Първото пате, Васко е петичка. Петичка, добре. 1, 2, 3, 4, 5. Котка! Добре, пусти, мале, виж колко по-малко кръв съм. Ама съм домашна котка! Може да изям това прасе. Стой да го изям, трябва да оцелявам все пак. Не съм ти домашна котка, не мога да победи така прасе. Може, не ме интересува. Мале, обаче май става нощ, чакай. Овцете, засичаш една минута, нали? Да. Добре, изяждам тъс овца. Брат, ти си като косачка с тази котка, погледни. Като удръж, чупиш. Ай, умри, бе! Абе, ти съм много трудни за това, бе. Добре, убих. Даже взех и вълна. Почвам да чупя дърво, за да си правя къща. Че се наложи. Скотката. Да, що не е. Я да видим, нали, за 20 секунди може да чупиш няколко бобчета още. Мога. Така. Жедовото ми лаги тежко на споделение. Ами, какво да направя? Добре, имаме дърво. Супер. Можем да си направим къщичка. Имаш 10 секунди освен дърво. Алеле и... натам имаш... Вземи си едно светенце. Какво? Свърши ти времето. Оле, Лендърман, бързо казвай другото! Така, 4. Уау, 4! Блейз! Оооо! Ей, сега ги разкъртих. Така. Блейз. Ендърмена няма да му се пърна. Не го убиеш, докато си Блейзче. Така. Ай, това ще го убия. Абе, ти знаеш, че май ще подпали всичко тук. Ай, той изобщо стига ли до земята, бе? А, стига, запали го. Умри, гаден паяк. Умри! Така. Добре, мъртъв е! Взех ачивмент, супер! Вземи си експириенса бързо преди това да те. Има крипър, че убий го. Не, крипъра не ми трябва. Овце! Трябва ми храна. Е, крава се. Овцете обаче ги... Това е крава. Да. Умри, бе! Запалих я. Ей, тъмън, така пържулата ми ще е направо за яда, не знаеш ли? Дали? Ами би трябвало, колко време имам? Спокойно ще ти кажа, 15 секунди. О, не, бързо и тая да убия. Мале, че сега ще се падне нещо, където не можеш да летиш и умра веднага. Да се качвам на високо. 5 секунди. Ей, това също го убивам. Добре, ланшот. Супер. То си, стига толкова. Така, слушам. Следващото. 54. Мале, 52, 53, 54. Стрей. Какво е това, бе? Окей, пускам. Таймер, това е зомби. Добре. Стига се захласва за това колко е красиво и действа, защото... Аз съм гадно зомби. Да, действам. Чакай. Ще убия и те, пак ще я кажа овце. Кокошо ви. Дели са, поне си по-близо. Така, стой. Ей, тук ще се заселя. Правя си крафтинг тейбъл. Опаля. Секунда. И трябва да си направя кирка бързо. Да си изкопая една дупчица. 30 секунди мина. Чувам малко зомби. Бързо да си направя дървен меч. Че поне сега нямам други атаки, така добре. Кирка. 15 секунди. Добре, супер. Започвам да дъня дупката. А така. Той е до мен някъде, чувам го. 5 секунди. Оле-ле. Тия звуци не ми харесва. Сменяй. Така. Сменяш на 65. Малей. Охо, уидър. Въй, ама аз съм по-висок така, не мога да вляза. Това има ли някаква сила? Не. Освен да дрънкам друго, нямам като сила. Мале. Окей, но сега ще ме забави това. Трябва да се правя яда, не започнах да огладнявам.
Добре, бързо си направя каменна кирка. Не мога, а мога. Бързо, беше котка и котката ти взима от живота. И после за да се регенерираш ти взима от храната. Да, това е много гадно. Ох, ще бъде проблемно. Мале, добре, че не съм се падал нещо водно, че ще ми трябва вода. Тук имам вода до себе си, това е добре. Да, добра идея тук да си. Та пържола не също няма да ям все още. 20 секунди. Мале, времето направо лети. Правим пръчки. Каменна кирка. Мале, представяш ли си така да превъртим Майнкрафт? Това е много добра цел. Мисля, че ще е възможно. Искате ли хора да го направим като поредица? Превъртане на Майнкрафт. То реално убива на Ендърдрагона. 2 секунди. Колко? 19. 15, 16, 17, 18, 19. Ха-ха! Лисица! Айде. Фокс. Ама си с малко смърца, сега ще... Да, само мога да минавам през малки дупчици. А знаеш, мога си направя така една скрита паза за всеки случай и така. Дай го сега ти се падне кит. Като ми се падне кит и да умра вътре, нали? Нали? Чакай малко. Добре. Трябва ми нещо. Тук няма ли въглени? Искам да си направя осветление. Ще ми е много тъмно. Не виждам, въй... Ай, тук има! Та лисица с много малко тяло. Ай! Свали ми кръв! Изпищя! Ето ти въглища. Нещо се доближава! Ооо! Битка на бебо си. Давай, давай, давай. Умирам! 10 секунди, 10 секунди. Моля те! Мале. Умирам. 5 секунди. Смяна. 34. Пауза. Така. През паузата се регенерира това нещо, но няма значение. Не мога да го контролирам. 35, 34 ли каза? 34. О, супер, папагал съм. Мога да летя. Добре. Чай да се върна на базата си. Ама си просто на 3 сърца. Да. Ужас. О, даде ми айран. Идеално. Чакай. Бързо. Да си направя осветление. Прави го той светло да свети и нека да лети. Айде, папагалчо. Хе-хе-хе-хе. Як нека остатъка. 3 секунди. Добре, добре, добре. Устройват ме 30 секунди. Каштурката на папагала. Така. Трябва да направя една врата. Имам достатъчно. Така, даже две врати. Всъщност... 10. Това как да го поставя, че... Аааа, много грозно стана. Чакай, знаеш какво? Имам идея. Стоп, смея. Слушам. Двойка. Прилеп! О-хо-хо! Мога да виждам през тъмното, yes! Така. Ма как ти връзва обаче с някой? Ахахаха! Какво да направя? Ей, така ще ми е къщата с два входа, няма значение. Трябва ми още дърво обаче, зомби. О, уау. Следващото ще е гадно. Какво викаш? Следващото ще е гадно като номерация. Ау... Така, добре, това го убих. Бързо, да си направя дърво. Трябва да си направя съндък. Чакай, имам ли достатъчно дърво за съндък? Не, нямам, още малко ми трябва. Така. А, виж го как застана надолу с главата. Може под вратата тук, където направи... Какво под вратата? Ето тук, точно над вратата застани. Е, не мога във въздуха. Не съм истински прилеп, мен те прилеп съм. Само като ходя съм така. Смяна, 35. Чакай да изляза. Така, 35. Кол каза? 35. Фантом! Ха-ха! Брат... Много е кенсър нещото в тази игра. Да, много е кенсър между другото, много боли. Да си направя една печка. Сега това нещо сигурно няма да може да влезе тук вътре, нали? Аааа, не... Вратата ми пречи! Гаден дремак. Добре, поставям нещо го. Нещо след 40 секунди ще го сменяш, така че прави нещо отвън. Да, ще събера въглени още. За да имам храна. Оле-ле, пак чувам гадните зомбита.
Въй, това ако се падна риба в мината ще бъде много гадно. Имаш вода до себе си. Да, да, ще си направя кофа след малко, ама ми трябва още желязо. 20 секунди. По-скоро се доближи до водата, като наближава времето за смяна. А, не, спокото, мога да оцеля около 30 секунди май извън вода или нещо такова. Добре, това го слагам да се пече. Имам нужда от храна. Добре, нещата се развиват надолу по план. 49. 7 по 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скелетан ком. Така. Защо не съм бърз, бе? Бах ти фалшивия ком ми даде. Така, и сега ще му пак не мога да сказвам. Брат, ще направя по-голяма врата. И следващия път ще ти се падне нещо наистина гигантско и ще трябва въобще да разрушаш всичко. Това чупя ли го изобщо? Добре, щупи го. Така. Това нищо не прилича. Чай да ги поставя като хората. На ком прилича? А! И сега какво е хубаво, а? Хе-хе! Сега ще се падне жираф или нещо такова. Съндъка да си оставя. Оставям храната тук, ето така. Меча си взимам. Трябва ми още дърво обаче. Ох, кончо, кончо. 10 секунди. О, времето ми изтича. Така. Просто правим един такъв меч. Стоп. Слушам. 6. Паяк, мога да се катеря. Уху-ху. Мога ли да пускам паяжина? Не. Ех да му се не види. Добре. Направих меч, след което трябва да направя една кирка и да направим една брадва, че ми писна толкова време да губя в кълца на дървета. Добре, имаме храна. Мога да се катеря. Това сега ще е добре. Ох, не, няма да е добре. 30 секунди. Ми спаяка, няма какво толкова да направя. Мога да минам бързо през паяжини с него. Я да разгирам насам. Тук май има пещера. Да, има пещера. Чувам друг паяк. Ето го. Мога ли да питам защо паяка няма най-движен? Докато съм паяк, паяците не ме атакуват. Това е много яко. Тук няма нищо обаче. 5 секунди. Излизам. Така. 18. 14, 21, 20, 19, Еволкър. Въпрос, ако ти се паднат две поредни едни и същи, да ги сменям ли или? Нещо. Защо ти се паднат две 18 подред? Сега ли? Да. Добре, значи 2 минути имам, идеално. 2 минути. Яденето ми къде е? Въй, много бързо ми свършва храната. Така. Започвам да дълбая надолу. Трябва да направим пещера. И... така. Опаля. Трябва да си направим пещера, за да можем да вземем диаманти. Всъщност главното, което трябва да... главното, което трябва да направим в момента е да фармим ендърмени, така че трябва да изчакам да се стъмни и да ги накълцам с нещо, докато мога да летя. За да вземем ендър перли. Имаме факли. Едната минута мина. Добре. Добре, намерих и въглища. Супер. Това между другото може да стане една наистина екстремна поредица. Която разбира се сигурно за 3 епизода ще свършим, да е. Ако имаме късмет! Аз си мисля, че за това ще ги свършим. Как си е тръгнал? Абе... 40 секунди ти остават. Чувам зомбита някъде наблизо. Може да има пещера. И е много вероятно тук отляво на мен да има пещера. Послей малко. 20 секунди. Така, на 10-та секунда тръгвам нагоре. Чувам лава! На какви координати съм? Тръгвай нагоре. Оле-ле.
Оле, бързо. Излизам. Така. 3 секунди имаш още. Смяна на 32. 28, 29, 30, 31, 32. Оцелот. Добре. Би трябвало да съм по-бърз, докато съм оцелот, обаче не съм. Между другото, може би другият път ще мина на Peaceful. Тъй като това с постоянната смяна на сърцата и сваленето на храната е много досадно. Но пък така няма да бъде много предизвикателно, така че... Да, играй си го така. Окей. Пък е част от трудността. Тежък трайхард. Интересно ми е, че не ми се е падала риба до сега. 30 секунди. Добре. Може да ти се падне сега, не се притесняй. Дай ще чуда дали да не ти казвам за времето, докато не ти дойде самото време за сменяне. Така ще стане по-интересно. Да, да, няма да те предупреждавам, ще ти казвам само когато трябва да го смениш. Ауч. Да ти е по-трудно. Така. Хайде бе, няма ли да се стъмва? Храна нямам, трябва хода на лов за храна след малко. Дано е нещо готино. Смяна на 42. 42. 42, заек. Аааа, с две сърца! Не. Не, Васко. Мале. Но заец, ну погоди. Да, това щях да кажа, въй. Аз съм плячка за вълците. Чакай да видя. Все пак е ден. О, има слайм до мен! Човек, тук трябва да има слаймове! Ти включил ли си слаймовете? Не, то трябва да бъде на хард. Не, тогава пък ще бъде още по-трудно. Ти шо не си... То това е целта. Не, тогава ще стане невъзможно. Кокошка! Имам идея, ако го направиш първия път сега на тази трудност и го минеш без проблем, без особени трудности, може да продължим по редиците, като го минеш следващия път на най-трудната трудност. Да, също. Давя се! Аре бе, заяц! Добре. Но заяц, но дишай под вода. Въйгри го. Ти си глатен заяц. Нали? Качава се почти. Гледай, скок по скок. Айде ма се скава. На 28. 28, лама. Вой, това колко кръв има! Мога да плюя! Цветнакис. Мога да плюя! О, плюй на зекър. Така, овца. Ама е много бавна. Тромава е. Давай, лама. Чакай, трябва да запомня къде живее. Че да не се изгубя. Трябва да сваля още модовете, за да ми помагат. Я, наплюх! Овцата! Трябва да си направя гло! За да може ако умра да се респауна някъде все пак. Така, имам ли достатъчно вълна? Още една вълна ми става. Взех ли? Добре, имам 3 вълна. Вече мога да се връщам. Мога да спя спокойно, че ако умра нищо няма да стане. Реално умирането да... Ти като си лама, то мисля, че... Може да правиш от козината на лама вълна, нали? Как да се обръсна сам? Не знам. Хапи се по врата. Не стига, че плюпа и да се хапя. Брат, виж колко сърца ми паднаха! Не, мисля, че... Радвай всички време за смяна. 54. 35, 42, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Маля рибата беше тука. Силвърфиш! Мисля, че има... Ето вече си риба. Ама това не съм риба. Силвърфиш. Силвърфиш! Виж какво е! Знам да я, ама... Така... монстър имаме проблем. Какъв ти е проблем? Мисля, че си изгубих. Защо си го кръстили Силвърфиш? Ще го кръстят просто мутирал плъх. Да, ама май си изгубих! Ето там напред, виждам го. Стопах се, това там ли беше? Ето това трябва. Явно не. О, брат, кажи ми честно, че си изгубих на 10 см разстояние от базата си. Еми така е, като от ламата не виждам нищо. Та ламата ти е минова, че не помниш. Ако можех да летя... Аз имам оправдание, поне че не гледах. Не. Дарови се пада нещо, с което мога да летя. Някъде тук трябва да бъде базата. Смяна на 60. До сега колко бях? На 54 ли беше, или 52 нещо. Не! Айде!
Ай, тука си брал лайката. Е, чакай, този поток минаваше близо. Ето натам трябва, точно натам. На. Боже. Брат, няма ми къщата. Сигурен съм, че истинските сепи не могат така. Какво? Сигурен съм, че истинските сепи не могат така. Абе, могат бе. Да. Така. О, не чум зомби. Не, нали знаеш, че зомбитата не нападат морските животни? Риба. Ае, мисля, че ще нападат. Ям сурова храна, за жалост. Чакай малко. Ами, не мисля, че рибите ядат друго, освен сурова храна. Добре. Прави си крафтинг тейбъл. Ти си по-бърсна сушата. Опаля. Време да си направя легло. Знаеш ли за какво друго ти е време? Да излезеш от водата и да избереш 44. 44. 42. 43. Ааа, 44 риба! Ай! На две къса! Намери някоя мечка да ти изяде. Чакай! Ти ми са си абсолютно... Ай, има, има! Село, село виждам! Виждам село! Ето пиналото място, където ще живееш. Васе, имаш две сърца, не мисля, че е добра идея да излизаш на сухо. Плюк, плюк! Между другото има едни такива риби, да ти излизат така на сухо да преминат от ручей на ручей. А, не. Васе, 30 секунди ти остават. Ще умреш. Искам да видя само какво има. Не, не, трябваше да ти го казвам. Пак, можеше да те остава да си. Мисля, че трябва да има кладенец там. Да, нямаше да стигнеш. Така, я да видим. Ей, та река май води по-близо. А, ще стрелят ме! Пай, явно паяците обичат рибка. Ето виж! Виждам го селото! Браво, браво. Тук. Смяна на 22. Не са се малко. Няма се малко, сега смени. Добре, сменям! 22. Хора, Сьомгата се оказва най-големият враг на Васил. Ами първият път определено не оцелях, бе, хора. Ти ако беше паузирал, за да си смениш героя, може да... Паузирах! Ама мобовете не паузират. Явно само времето се паузира. Така, хора, тук ще приключваме с този епизод. Първият път намерих село, но за жалост нито координатите успях да му запиша. Нито да си поставя легото и да спя там. За следващият път ще имам за цел да намеря това село. И аз си мисля, че беше някъде на тук. О, братя Сьомги! Здравейте! Та, ако искате да гледате такава поредица на такова оцеляване, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не се пропускате. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път. И аз съм BG Monster X12.